Вълници, предаване на телевизия Евроком. Сега казвам добър вечер на нашия колега Тодор Беленски. Благодаря за поканата. Радвам се да те видя. Познаваме се вече отдавна. Какво става обаче с проекта Хляб или свинец? Ами развива се в общи линии. Надявам се да вдъхвам повече надежда на хората, защото нашата среда малко е лишена от това нещо. Сега, съвсем наскоро проведох един разговор с една българска световна шампионка, т.е. европейска шампионка по тенис на маса. Според мен налагането на такива млади хора, които постигат успехи и имат в себе си истински български дух, дава надежда за много и деца, и подрастващи, че в крайна сметка дори в нашия затънтен край можеш да постигаш успехи, можеш да бъдеш вдъхновение за сънародниците си. Оптимистично звучат думите ти на вечерието на 1 ноември, Денят на народните будители. Точно така, да. Това е един мой много любим празник, между другото, защото трябва да напомня на всеки един от нас, че България не започва с нас. И съответно, няма да завърши с нас. И няма да завърши с нас, разбира се. Има изключително бележители. Но може да остане това, което сме направили. Точно това е. И всеки един от нас трябва да се опита, така както може, според собствените си способности и умения, да остави нещо след себе си, точно както нашите славни будители са направили минало. Какъв е, според теб, процента на оптимистите в България? Нисък е, за съжаление. Голяма част от хората са смачкани от това, което виждат не само в политическия пейзаж, но и в техния личен. Много хора живеят на кредити, с притеснения за утрешния ден. Айде да не кажем в мизерия, но с доста големи грижи, които се отразяват не само на лицата им, но и на нервите. И за съжаление, доста такива хора виждаме в ежедневието, които разминаваме се с тях. Те са с сведени погледи, с наведени глави. Надявам се да стават все повече хората, обаче, които вярват в това, че предстоят по-добри. Спомена кредит. Стана ми много мъчно, когато днес прочетох едно заглавие от вестник Телеграф, ето колегите го показват. Банките пускат промоции на Рождество. Коледа на кредит. Как ти звучи това? Ами, звучи ми като линията, която е прокарвана от съвременната либерална демокрация. Живей днес, тегли кредит, консумирай, повтори. Да. За съжаление. Без мисъл за бъдещето. Без мисъл за собствените си деца дори. Според мен това е един много погрешен модел, както на поведение, така и на светоусещане. Не трябва единствено да живеем и да консумираме, трябва да мислим за утрешния ден. И не просто в някакъв глобален план, но и в план за собствените си поколения, за собствените си сънародници, за собствената си земя и родина. Ти си един човек, който следи активно политическия живот. Не само политическия, икономическия, културния. Четем твои неща, знам за какво става въпрос. Но как коментираш и как ще така изтълкуваш думите на лидера на ГЕРБ, днес казани в Пловдив, за да спечелим София, трябва да я загубим? Накъде тръгнаха нещата вече? Сега, трябва да направим уточнението, че Бойко Борисов е един много опитен политик. Да. Той е врял и кипял в тази игра. Виждаме, че има в цялата страна след тези избори едно разклащане на ГЕРБ, от гледна точка на това, че дори кметовете отличници, които успяха да вземат своите градове, както е да кажем в Враца, в Монтана, в Бургас, дори там кметовете на ГЕРБ имат отлив от гледна точка на подкрепа. Да. ГЕРБ загуби много места в общинските съвети в страната, което означава, че има някакво разклащане на този властови модел. От друга страна обаче, този властови модел показа и устойчивост. Все още огромната част от кметовете ще останат на ГЕРБ. Тоест в местната власт те ще останат основен и определящ фактор. А загубата на София, може би ГЕРБ с техен кандидат не биха могли да спечелят София, но подкрепяйки друг кандидат, все пак биха могли да покажат за какво неразбиране на политическите процеси, политическия живот и светоусещането на българите имат от Продължаваме промяната и Демократична България.
Е, да, защото според него по-държавна, по-добре държавна собственост, отколкото държавна сигурност. Ами в интерес на истината, това е нещо, с което и аз бих се съгласил. Още повече с така едни определени доноснически практики по отношение на държавна сигурност, защото все пак не трябва всичко да се слага под топ знаменател, но има неща, които правят впечатление. Да, даже един наш колега тръгна по пътя, към, който води към кметския стол, но нищо не се получи. Това не е изненада за доста хора, че нищо не се получи. Те хвърлиха един кандидат, който е съвършено неподготвен. Познат, но неподготвен за този стол. Изключително неподготвен. Да. Изключително. Това се видя в дебатите, че в интерес на истината показа интелект Хекимян, защото да, за кратко време показа сериозно израстване. Аз не се съмнявам в неговия интелект, но все пак, когато хвърлиш един човек, който е тотално неподготвен за тази битка, и аз не съм сигурен и до сега, че целта е била победата. Да. В този случай. Защо? Ами защото, най-малкото, Бойко Борисов почти винаги на такива битки залага на хора, които все пак успяват да покажат нещо, с което да спечелят. Примерно, една Йорданка Фандъкова спечели 2 мандата, благодарение на това, че беше кротка, спокойна и симпатична за голяма част от избирателите. Сега, факта, че има и известно разклащане в ядрото на ГЕРБ, но не мисля, че това е толкова сериозно разклащане, че да не биха имали шанс да спечелят София с по-добър кандидат. Да видим какво ще стане. Неделя не е толкова далече. Според теб, това, което се случи около машините, как го коментираш? Защото има машини, няма машини, пак има машини. Ами, защо толкова се притесниха от този факт всички? Дали ще има или няма да има? Да, когато се разбра, че няма да има машини, вие видяхте какво се случи. То е много интересно, че точно преди първия тур беше спретнат този скандал. Ето винаги така става. Костинбродската афера, помниш как се случи. Тя даже се случи. И тя в събота, мисля, че беше. По много интересен начин се развиват нещата, но от друга страна пък на много места има балотажи. Защото се говори, че ГЕРБ се страхуват от това да има машини. От друга страна сега ще има машини за балотажите. Аз в интерес на истината не очаквам много по-лоши резултати за кметовете, които са подкрепени от ГЕРБ. Ама днес депутатите чакаха шефа на ДАНС да дойде, за да обясни безопасни ли са машините в парламента. Той не дойде. Което е много интересно. Защо? Защо в крайна сметка не е дошъл? Все пак той е шеф на Държавната агенция за национална сигурност. Водата е изключително мътна в това отношение. И както знаем, когато водата е толкова мътна, понякога рибата не вижда стръвта, обаче не вижда и кукичката. Ако мога така символично да отговоря. Има твърде много неясноти, за да мога да коментирам, защото наистина не разполагаме с необходимата информация. Но чисто интуитивно, смятам, че повечето от нашите сънародници усещат за какво става. Нещо се случва, нещо става. Нещо се крие от нас, защото за да има такова напрежение... Това, което продължава да се наблюдава, са две отчетливи тенденции, които искам да подчертая. Едната отчетлива тенденция е, че изборната активност продължава да намалява. Тоест, все повече наши сънародници решават да пасуват, да отиват за гъби и така нататък. Да бъдат тотално алиенирани, отдалечени от изборния процес. Преди малко излезе информацията, аз понеже ги следя на лаптопа, 44,94 е била избирателната активност в страната. За София 36,04. Близо 50 на 100. И пак и под 50 на 100. Всяко нещо под 50 на 100 е ниска изборна активност. Да. Обаче прави впечатление нещо друго. Има едни, да кажем, 6-8% от нашите сънародници, които според мен гласуват изключително мъдро. И на всякакви избори точно техния вот е решаващ, защото накланя нещата в една или друга посока. Това са хора, които не гласуват толкова партийно. Това не са партийния гиткаджи. Това са хора, които гласуват стратегически.
според конкретните кандидати, според това каква да бъде цялостната политика и на къде да я насочат. И аз вярвам в този мъдър слой от българското общество, който следи тенденциите и наблюдава не просто какво говорят политиците, а кой какво прави, което е най-важното. По делата ще ги познаете. Така е. Но пак се връщам към това, което говорихме. Сега си мисля и нещо друго, че това, което каза Бойко Борисов днес, оставя едно такова усещане. Може би подкрепя, може би не подкрепя. Според мен Бойко, да. Бойко Борисов беше достатъчно отчетлив. Mm-hmm. Според мен това негово изказване показва, че вече той има достатъчна сигурност зад себе си, така че да покаже един много сериозен жълт картон на Продължаваме да. Промяната. А както знаем, след жълтия картон обикновено следва червен. Така е, но ето вече мрежите, това социалните мрежи по-скоро, какво ли не публикуват в този момент точно по този въпрос? Отвлича се вниманието, не се дискутират сериозните проблеми. Това, за съжаление, е отчетливата роля на медийната среда от страшно много време и това не е само в България. Ако погледнем цялостния медиен дискурс, той служи изцяло почти за отвличане на вниманието от сериозните теми. И голяма част от хората, които се опитват да следят сериозните теми и тенденции, процесите, които се случват, не само в България и по света, са се научили изключително много да прецизират информацията си и изобщо не разчитат нито за информиране, нито за анализи, нито за каквато и да била информация на масовите медии. Да. Обаче, ето, независимо от това, има огромен брой недействителни бюлетини. Може би трябва вече наистина да се пипне малко и избирателния кодекс. Там трябва все пак да има някакви проценти при този процент, да ни се зачитат изборите. Не е така. Сега, това е малко опасно, защото да. Имайте предвид, че за сглобката едно такова нещо би било изключително удобно, за да се утвърдят във властта. Да. Инструментите... Сглобката, според тебе, извиняй, че те прекъсвам. Как виждаш бъдещето и следващите 5-6 месеца, година, да речем? Ами, въпросната сглобка, единственото нещо, което е нейна спойка, е външния фактор. Това е единственото нещо, което тези хора ги държи заедно. Нищо друго. И естествено, политически келепир джелък. Но реално погледнато, там няма абсолютно никаква спойка по отношение на идеология, по отношение на каквото и да било, дори чисто човешки отношения. Никакво. Там, общо взето, всеки дърпа към себе си по някакъв начин. Иска да извлече максимална облага икономическа и политическа. Но в момента, в който външния фактор леко се разхлаби хватката си и има възможност, ще има политическа преконфигурация. Защото никой от тези хора фалшността си, най-малкото, не обича да дели. А все пак има и хора, които са достатъчно интуитивни, не казвам, че са национално отговорни, казвам, че са интуитивни по отношение на собственото си не просто политическо оцеляване, но дори физическо оцеляване и виждат на къде отиват определени тенденции и колко опасни биха могли да бъдат те. Аз мисля, че трябва да говорим по-често за тези неща, но ето, една друга, как да се изразя, сензация. Направо след като стана известно, че един от нашите министри вече има назначена охрана от жандармерията заради заплаха от страна на Кирил Петков. Това как го коментираш? Аз не мога да го проумея. Да се пазиш от твоите. Ами това е крайната степен на това, за което говорех. Да. Че алчността вече до такава степен е пропила тези хора, че няма нищо свято, там няма
приятелство. Да кажем ли то Александър Йоловски, министъра, да все пак да знаят зрителите? Няма нищо човешко, което да спре тези хора в стремежа им да запазят властта. Те нямат никакви прегради, никакви бариери. Да заплашваш деца, семейство, това е... Ами, италианската мафия не го прави, но българската политическа мафия е нещо различно от италианската мафия. Въпреки, че официално нямаме такава. Официално нямаме такава, но самия факт, че около 60% от българите избират дори да не отидат до урните, означава, че тази политическа мафия до толкова е влязла в съзнанието, че хората вече ги избива на нихилизъм и не вярват на никого и нищо. Което е много тъжно. Много е странно. Аз, понеже много говорим, само да ти прочета това изречение, което да, върху мен е имало политически натиск. Беше ми обяснено как парите, които са 640 милиона, тези пари, ние ги коментирахме вече няколко пъти в това студио днес, това с други наши гости, за електронно управление в България. Не може аз да направя обществени поръчки, а трябва да отидат в едни други хора. Ами от ясно по-ясно. Тези хора не се спряха дори за няколко милиарда, в рамките на няколко милиарда, които ще получат от така наречения план за възстановяване и устойчивост, те не се спират да унищожат българската енергетика. За какво говорим? Това са поражения, които ще се стоварят върху България с грамадна тежест. Да. Така че, щом пред това не се спират, аз не мисля, че тези хора биха се спряли пред каквото и да било. Референдум, който беше подкрепен от над 600 000 българи. Къде? Опитват се да го погребат. По всякакъв начин. За какво говорим? Конституционният съд не се е произнесъл. Да, чакаме да се произнесе. Кога внесоха този референдум? Мисля, че беше пролетта някъде. Да. Април? Рано или късно ще има произнасяне. Неясно е, че тези избори вече са изпуснати. Предполагам, че би трябвало да се стигне до едно решение да се допусне референдума и съответно да се гласува на европейските избори. Надявам се, че поне тогава ще има повече желаящи да гласуват и хората. Значи най-важното нещо е хората да повярват, че нещата зависят от тях. Защото по всякакъв начин те биват облъчвани от политици, от медии и така нататък, да. Че нищо не зависи от тях. И тези хора наистина вече не вярват в нищо и в никого. А спасението на България за мен се корени в малките, но сплотени общности. Ако не вярваш на никой, освен на себе си, можеш да постигнеш успех единствено в мивката, измивайки се другата от дома. Важното е, че ти си един оптимист. Това е най-важното. Налага се. В крайна сметка, ако не сме оптимисти, ако не си вярваме, ако не направим всичко възможно да сплотим по някакъв начин, ако не цялостно обществото, то поне отделни групи от него, смятам, че нищо не бихме могли да постигнем. Новината от последните минути пак е свързана с Бойко Борисов. Ето какво е казал. Нинова толкова се оплаши, че Ваня Григорова ще стане кмет, че не ни иска подкрепата. Това е тъжно. Интересна истина. Тук вече говорим ние за тъжни. Ние се усмихваме, но всичко това наистина говори за хляба, за свинеца. За съжаление, в стремежа си... Айде да си поговорим и за БСП. Да. В стремежа си да запази политическата си власт начело на БСП, госпожа Нинова по никакъв начин не отчете. Каза, ние има успех, нали, там Пенчо Милков в Русия и така нататък. Обаче госпожа Нинова не отчете, че те загубиха двама кметове в Перник и ще излъжа кое беше другото място, където хора, кадри на БСП, червени кметове, в момента се явиха под чужди знамена. Не отчете това, че БСП продължава да губи места в общинските съвети. Не отчете това, че изключително много места... Не отчете, че има една друга формация, която събра част от кадрите и левицата. Абсолютно. Но и това, че те имаха изключително на предните избори през 2019 година, предните местни избори, те имаха на много места хора на балотажите. Почти насякъде в София, като борбата за районни кметове, те стигнаха до балотаж. Сега в момента БСП почти никъде не е на балотаж. Това е за една такава партия, това е абсолютна и тотална разсипия. И вместо Нинова действително да поеме отговорността си за това нещо и поне да го каже, за да може да... няма как да тръгнеш нагоре, ако не си поемеш личната отговорност. И сега в момента, ако погледнем гласовете за Ваня Григорова и погледнем от друга страна
вота за общински съветници на БСП, ами виждаме, че за общински съветници на БСП са гласували доста по-малко хора, отколкото за Ваня Григорова. При това положение, вместо ти да поздравиш Ваня Григорова за това, че е събрала и консолидирала този вот, ти тръгваш да я обясняваш от кого трябва да се разграничава, какво да прави. В крайна сметка ти трябва да върнеш дори непоискана подкрепа. Това е нелепо. Това наистина е политическа нелепица. Така е, но ето виждате как се стават нещата в нашата страна. Аз тук си търсих, да, намерих го този лист, колко са съветниците. 23-ма ППДБ, Спаси София, ГЕРБ СДС 14, БСП за България 9. Това е от днес последните данни. Възраждане 8, по 3-ма Има такъв народ и КОТ и един от ВМРО. Да, господин Контрера. Да. Ще бъде цветен общинския съвет. Интересното трябва е, че да, и, там, да. И там ще се наблюдава тази нова вълна на противопоставяне. Основното нещо, което ще бъде, освен естествено политическия келепирджалъзг, за който си говорим постоянно, нали, който е неизменна част от българския политически пази Божи живот, но другата тенденция, която ще се наблюдава, ще бъде един сблъсък между консервативното и либералното, който ще бъде основният сблъсък на нашия век като цяло. Много благодаря за гостуването. Ще се видим в най-скоро време, за да продължим тези разговори. И сега е време за реклама.